На бъдни вечер празнично всенощно обдение започна в катедралата Свети Александър Невски. Храмовете у нас се изпълниха с вярващи още от сутринта. От патриаршеския храм включваме сега Стефан Борисов. Добра вечер! Добър вечер! Днес е един от най-светлите християнски празници – бъдни вечер. Празник, в който всички семейства се събират заедно и очакват Рождество Христово. А тук в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски, западно и средверно европейския митрополит Антоний отслужва света литургия за Рождество Христово и Богоявление вместо българския патриарх Неофит, който все още се лекува в Военно-медицинска академия. Службата е голяма духовна радост за всеки духовник, каза митрополит Антоний. Всички да се помолим за по-добри бъднини на българския народ, призова още митрополитът. Тук е министър-председателят академик Николай Денков, който пожела на всички много уютни моменти със семействата си и обединение на българския народ, защото именно обединението и общо човешките ценности и християнските ценности са тези неща, които могат да ни направят по-добри. Много са вярващите, които дойдоха днес в храма, за да презаживеят заедно очакването на Рождество Христово. Предлагам ви да чуем какво казаха те. На този ден се намажеме за здраве, щастие, успех, благоденствие, радост и семейство и веселие в домовете и в сърцата ни. На всички християни, на всички също, всички българи. За здраве най-вече. А какво пожелавате на всички хора за Коледа и за предстоящите празници? Да са добри, да са смирени и да намират най-доброто в себе си и в другите. От 18 часа започва всеобщо бдение, а утре точно в 9:30 часа на коледния ден ще започне и рождествена света литургия. Благодаря ти, Стефан Борисов, пряко от Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски.